Трета част. Бавно развиваща камера, какво да се прави? Аз то чайна ще го оставя, защото... Не. Да. Не. Аз съм. Давай. Антилопа. А каква си антилопа? Красива. Като пръсна дисплея и панела. Такава сочна, как да не опитам? Огледалата по цял ден питам. И предизвикателство да танцувам там от косица. Айде, аз ще снимам. Давай да ме сидиш. Чакайте да спра на папа. Да. Ай! Да, давай по-набързо се имаме много време. Герой. И през Абдърва. Аз съм герой,